Случка. Ние сега поглеждаме към пощите. Вчера министърът на електронното управление каза, че ги е ползвал наскоро и още чака играчките поръчени на детето му. Да пристигнат от Америка да през пощите. Да. Има нов шеф български пощи, не заради играчките, разбира се. Богдан Теофанидис е неговото име. Ще говори сега първо в ефира на Нова. Интервюто е на Глория Николова. Какво ще се промени с пощите? Дали от вицове за тях ще се превърнат в гордост? Да го чуем. Още в първия си работен ден новият директор на Български пощи Богдан Теофанидис е разпоредил пълна проверка, за да стане ясно кой е виновен за кибератаката. Това, което мога да ви уверя, е, че новото ръководство наистина ще търси навсякъде. Било то в сертификатите за сигурност, които са давани на Български пощи, да видим с какви препоръки са били давани те. Било то в различни доклади и препоръки, които са давани на дружеството, дали са били спазвани, каква е причината, дали е човешка грешка, немарливост, недофинансиране, може би в много от случаите. Нека да завършат всички проверки и новото ръководство ще може да коментираме наистина къде е вината, за да може, разбира се, виновните да понесат последствията. Забавената реакция на служителите в пощите след задействането на атаката е довела до пълния срив, сочат проверките до момента. Видно е също така, без да бъдем експерти, че за съжаление много от мерките за сигурност са били неглижирани и това е една от основните причини, както твърдят и експертите, за мащаба и пораженията на тая атака. Държавната агенция за национална сигурност е знаела за атаката 12 часа преди тя да се случи. Това обяви председателят и Пламен Тончев. ДАНС е предложила и помощ, но от пощите са отговорили, че ще се справят сами. Все още не е ясно кой е взел това решение. Текат проверки и ще запознаем с тях при първа възможност, когато започнат да излизат резултатите. 34-годишният Богдан Теофанидис е финансов и дигитален експерт с над 10-годишен опит в международни компании. Никога не е работил в държавно дружество. До днес. Защо се съгласихте да поемате тази длъжност и то в такъв момент? Защото смятам, че тази мисия да възродим български пощи, да ги реанимираме и да заемат български пощи правилното място в държавата, като институция от една страна, като търговско дружество на пазара от друга, споделям тази мисия. Но това, което е видимо почти веднага, е наистина тежкото състояние на дружеството и не става дума само за материалната база. Значи това е едно дружество, което е системно недофинансирано от държавата. Наистина държавата сякаш е била мащеха, а не майка. Било е неглижирано много години. Това е едно дружество с 13 милиона лева загуба. Новото ръководство вече преразглежда всички услуги, за да ги направи по-ефективни, съвременни и ориентирани към клиента. Но задача номер едно е друга. Предвид тежката ситуация с атаката върху български пощи, дигиталната атака, първата цел на новото ръководство, разбира се, е да се справим максимално бързо с последствията от нея, така че да може пълният набор от услуги в пълния и ефективен капацитет да бъдат използвани от българското общество. Кога ще се случи това? Много фактори има. Това, което може да кажем като едно ново ръководство, е, че още от утре сме разпоредили една корена промяна в начина, по който български пощи комуникира към своите клиенти, за да може посредством, вероятно, нашия уебсайт да информираме обществото, както и медиите, нашите клиенти, почти ежедневно, кои услуги работят, кои не, в какъв размер и по какъв начин. Финалната цел е пощите да станат дигитализирани и в тях да работят мотивирани и добре подготвени специалисти. В населението се приема, че ако искаш да изпратиш писмо за Коледа, може би трябва да го пуснем сега. Със сигурност това е нещо, което е основен приоритет на новия управленски екип и смятам и на правителството. Просто да върнем този имидж, да върнем това доверие в държавния пощенски оператор. Когато едно дружество се недофинансира с години, когато то е на загуба, когато вследствие на това и на други управленски решения имаме една изключително устаряла материална база, имаме едно изключително ниско заплащане, имаме едни така доста занемарени процеси също на работа, обучението на персонала, много са проблемите. Когато всички тези неща се натрупат, е съвсем нормално хората така да се съмняват. Преобразяването на български пощи ще се фокусира върху основното им предимство, че само с тях може да се изпращат и получават пратки от цял свят.
а сигурността ще се гарантира от експерти с голям опит, обещава Теофанидис. Да, ние не сме се занимавали не сме работили в държавни дружества. Но е крайно време да пренесеме част от опита, енергията, амбициите и в тях, за да може да видим една по-хубава държава за всички, за цялото общество. Това е част от причината, аз също да се съглася. Мечтата ми, една от нещата, които наистина се надявам, е, че ако дойде и някой от моите приятели от чужбина, много от тях българи, и влеземе заедно в Български пощи да използваме някоя услуга, те ще изглеждат, и няма да се срамуваме от това, те ще изглеждат по един съвсем друг начин, модерен, европейски, 21 век. Новия директор е назначен временно до провеждане на конкурс. Дали това ръководство ще участва в него? Все още не е взело решение. За Здравей България, Глория Николова.